То. Матей? Матей! Хей! Не съм искала да те раня. Аз наистина мой приятел. Ако не си спомняш за онзи ден, аз те бях застрелял. Обаче чу от приятел, че ти не си лошият, че си добрият. Хайде да тръгваме да ти дам ново оръжие, че ти още не си спомняш от миналия път какво стана. Ще ти разкажа пътя. Така, ние бяхме лоши и аз исках да те убия. Защото ти направи нещо лошо, чакай да те спомням какво беше. Аз те бях застрелял и ти умря. После ти взех шапката. Обаче ти не си го спомняш, защото беше застрелян. Аз бях убил Ивайло. Лошият ти приятел. По-скоро казания, фалшивият ти приятел. Тук имаш помпа. Ето. Ето е помпата ти. Аре, Матей, да тръгна. Къде е тази? Пинг-кинг-кинг-кинг, бара-бара-бам.